На първо място, честит празник на всички присъстващи. На второ място, поздравления към изпълнителния директор на Българската телеграфна агенция, господин Кирил Вълчев, за избора на място, за стартиращата конференция по третия пореден проект, който БТА изпълнява. За три години, три проекта, подкрепени директно от Европейската комисия, е сериозно признание. От моя гледна точка, БТА за тези три години се превърна в основния говорител, в трибуна на това да покажем, да демонстрираме какво е постигнато с европейски средства в България и още повече какво е възможно да бъде постигнато с европейски средства в България. Присъствието и на господин Каталина Радой в залата показва, че България иска да бъде в Европейския съюз заедно със своите съседи. Аз лично снощи се прибрах от Букурещ. Това, което е направено с европейски средства, е уникално. България също има какво да научи от опита на румънските ни съседи и считам, че заедно може да постигнем много повече. По отношение на Европейската година на уменията, която приключи през миналата година, а нашето Министерство на труда и социалната политика беше национален координатор и това, което казахте, и не е само игра на думи, че годината се превърна в десетилетие. Причините са няколко. Причините са както геополитически, така и регионални. Именно Европа може така доста откровено да си кажем, изостава от другите два световни центъра, именно Източна Азия и Северна Америка, по отношение на дигиталния преход и на зеления преход, именно прехода към нисковъглеродна икономика. Когато говорим за трансформация, когато говорим за преход, това влияе върху всички сфери на обществения живот, включително и пазара на труда. По отношение на пазара на труда, трябва вече, мисля, че всички да сме наясно, че приключиха онези години, в които поколения наред учиха за една основна специалност в училище, след това цял живот осъществяваха една и съща професия. Завършваш университет, след това се пенсионираш в професията, която си работил, да речем, 35 или 40 години. Аз като шуменец мога да кажа, че Шумен, традиционно семействата бяха военен с медицинска сестра, военен с учителка или работник съответно с учител или с учителка. За съжаление всичко това вече е минало и трябва да се дадем сметка, че всички тези млади хора, които те първа им предстои да навлязат на пазара на труда, най-вероятно ще сменят по няколко професии преди да се пенсионират. Анализите, които и Европейската комисия разработва, показва, че в следващите 3 до 4 години над 90% от професиите ще бъдат засегнати от дигиталния преход. Това означава, че ще настъпят две основни промени. Едната е свързана с автоматизацията. Автоматизацията ще засегне нискоквалифицираните професии. Разбира се, няма да има нито една професия, която ще изчезне. Има много футуристи, които стигат така до доста крайни изказвания, от които звучи, че ни предстои нещо апокалиптично да се случи. Напротив, личното ми мнение е, че всичко е за добро. Когато говорим за изкуствения интелект, особено през последните две години, откакто той стана доста популярен и оборотен в общественото говорене, навлизането на изкуствения интелект предстои да засегне високо квалифицираните професии. Разбира се, има анализатори, които твърдят, че примерно икономисти, юристи, служители по труд и работна заплата, счетоводители, това са професии, които ще изчезнат. Напротив, аз считам, че част от тези професии ще бъдат заместени от изкуствения интелект, но в голямата си степен те ще бъдат съхранени. Съхранението е причината да бъдат съхранени, че единствено човека има възможността да осъществява критично мислене, да преценя, примерно може да прецени коя новина е фалшива, коя не е, докато изкуственият интелект не е възможно да го направи. Меките умения всъщност са уменията, които са разликата между изкуствения и естествения интелект.
Едно ежегодно изследване, което пък Агенция по заетостта прави, избутва на преден план меки умения от рода на работа в екип, самодисциплина, критично мислене, които нито изкуственият интелект, нито автоматизацията биха могли да възпроизведат. Така че считам, че и автоматизацията, и изкуственият интелект само единствено могат да доведат до повишаване на конкурентоспособността на която и да е държава. Само през миналата година успяхме да посетим 7 градове в България, където добихме впечатление, че всъщност пазара на труда и българските работодатели, те са в крак с европейските и световните тенденции. В много от предприятията широко вече е навлязла и автоматизацията. Примерно в една доста популярна фабрика за захарни изделия допреди няколко години са били необходими 16 човека, за да сгъват 20 000 кутии за шоколадови бомбони. В момента на 8 часа един работник сгъва 30 000 сам 30 000 кутии шоколадови бомбони. По отношение на изкуствения интелект, масово отпадат професии или са замествани като дърводелец или крояч, които са заместени вече от изкуствения интелект и чрез софтуерно програмиране те, бих казал, че свеждат загубите от материал до минимум. Честно казано, предвид, че се намираме и в Велики Преслав и преждеговорещите повдигнаха темата за традициите, ако мога да се върна към една поговорка «Учи, за да не работиш», което беше така, бих казал, мотото в много от семействата, в традиционните български семейства, мисля, че тази поговорка вече може да бъде перефразирана на «Учи, за да работиш». Тоест, умението да учим е основното умение, което те първа трябва да спазваме, към което трябва да се стремим, за да успеем да останем в заетост или да си намерим заетост. Това страшно много важи и за младите хора. Като младите хора в програмата за развитие на човешките ресурси са изведени като основен приоритет. Заделили сме малко над 735 милиона за млади хора, които да бъдат включени в пазара на труда или да бъдат задържани в пазара на труда. Основните три проблема, които виждаме при работата с младите хора, това първо е липсата на мотивация да започнат своята първа работа, след това е липсата на стаж от гледна точка на работодателите, които в България губят търпение, когато един млад човек идва необучен и без каквито и да е умения за включване директно в производствените процеси и също стажа. Поради тази причина ние сме предвидили голям брой мерки, голяма част от които вече са и действащи, за включване в платени стажове, за включване в субсидирана заетост, за придобиване на умения чрез включване в различни курсове за преквалификация и квалификация. Проучванията и анализите, които Министерството на труда и социалната политика осъществява, доведоха до там, че заедно и с колегите от Европейската комисия си поставихме една доста амбициозна цел, която е до 2030 година поне 35,5% от всички пълнолетни български граждани между 16 и 64 години да са участвали поне в една форма на обучение или образование през последните 12 месеца. Тази цел е амбициозна за нашата страна, тъй като към днешна дата се намираме на 20%. Но пък Европейската комисия на ниво всички страни членки на Европейския съюз поставили за себе си цел 60%. Тоест за България сме амбициозни, но не сме прекалено амбициозни за нивото на Европейския съюз. В тази връзка Министерството на труда и социалната политика
чрез три основни финансови инструмента, именно държавния бюджет, чрез националния план за действие по заетостта, чрез националния план за възстановяване и устойчивост и чрез финансиране през Европейския социален фонд Плюс, а именно програмата за развитие на човешките ресурси, сме заделили един портфел от над 1 милиард лева, които предстои да бъдат инвестирани в мерки за повишаване или придобиване на умения. Считаме, че дигиталните умения са основните умения, които следва да бъдат развивани или придобиване през това десетилетие. Именно поради тази причина всички мерки, които сме разработили, са абсолютно безплатни и достъпни за всички български граждани между 16 и 64 години. В момента в действие е една мярка, която е по националния план за възстановяване и устойчивост, е именно придобиване на дигитални умения за базово и средно ниво. През програмата за развитие на човешките ресурси ще могат да бъдат придобивани следващите нива, които са над средно и високо специализирано, които са по европейската рамка за дигитални умения DigiComp и всички, които бъдат включени в обучение, ще могат да придобият сертификат, който ще бъде търсен през следващите години от всички работодатели. За младите хора сме осигурили една операция, която се нарича Младежка заетост плюс, през която с 188 милиона предоставяме възможност за включване в платени стажове, курсове за квалификация и преквалификация. Освен това, през държавния бюджет, през националния план за действие по заетостта, всички, които имат необходимост, биха могли както да бъдат включени в заетост, така и да бъдат активирани, тъй като в България, въпреки недостига на работна сила и въпреки негативните демографски процеси, наблюдаваме един значителен брой хора, които продължават да стоят неактивни за пазара на труда и са изключени от заетост. Нашата амбициозна цел е да направим точно обратното, да ги активираме и те да допринасят за брутния вътрешен продукт. И бих казал, необходимо е всички ние да сме с нагласата, постоянно да търсим възможности за включване в обучение и за повишаване на нашата компетенция, за развиване на нашите меки умения и да бъдем с нагласата, че трябва постоянно да се развиваме. Миналата година и професор Станимиров беше домакин на националното събитие, с което финализирахме Европейската година на уменията в България, с което успяхме да ангажираме и академичната общност към тази кауза, а именно връзката между образователната система и пазара на труда, която е абсолютно необходима, за да имаме едно конкурентно общество. Благодаря.